Здравейте! Ще ви покажа как да се изплетете кръгло дъно. Започваме с така наречения магически кръг. В тази примчица, която направих, ще изплетем 6 бримки. Тези 6 бримки ще бъдат нашият първи ред. Когато изплетете 6 бримки, хващате единия край на този магически кръг и затягате, но леко. Все още не издърпвате до край, защото ще ви бъде много трудно да продължите да плетете. Поначало първите 2-3 реда на този кръг са много трудни. На мен и до днес са ми трудни, честно се признавам. Сега във втория ред ще изплетем от всяка бримка, ще изплетем по още една, т.е. във втория ред ще станат 12 бримки. Първата бримка изплитаме в разстоянието между последната и първата на предходния ред. И сега във всяка, втората бримка плетем 2 в нея. В третата бримка плетем 3, като обръщате внимание, че бримката се плете в сърцевината, в средата на самата бримка. Като вкарате куката от предната страна, проверявайте от време на време, отзад трябва да излезе също от средата, а не в разстоянието между бримките. Когато изплетем всичките 6 по 2 12 бримки, ще преминем към следващия ред. Виждате как се преминава към следващия ред. По този начин става гладко. Промушвате куката под стените на първата бримка на този ред и ето така. След това в сърцевината на първата бримка прекарвате куката, изваждате конеца, бримчица, промушвате през съществуващата и ето, направили сме на третия ред първата бримка. Сега в този ред ще надаваме в всяка втора бримка и в края на реда ще имаме 18. Плетем една единична, във втората надаваме. И непрекъснато проверявате дали точно в средата изплитате. По този начин, когато плетем в средата, а не в не в разстоянието между бримките, платното става по-твърдо. Аз затова предпочитам този начин на плетене на дъната, защото все пак стават една идея по-стабилни. Все още не затягаме средата на кръгчето. Сега като се приключи този ред, вече може да затегнем хубаво, защото ако го направим още в началото, много ще се свие кръгчето и ще ни бъде много трудно да плетем. Така че спокойно плетете, няколко реда изплетете и след това ще затегнете. Ето сега, издърпвате хубаво и продължаваме нататък. Виждате как става прехода от ред в ред. Сега, има една особеност, че седми ред ще го изплетем без да правим надавки. Защото ако надаваме във всеки ред, в един момент, когато кръгчето стане по-голямо, започва да се накъдря, да става като вълнообразен края, защото това надаване в един момент изглежда точно така края на кръгчето. И затова сега аз тук ви показвам как се плете 6-ти ред, като ви показвам, че надавам в бримката, която е предхождаща бримката от предния ред, в която съм надала. Всичките 6 по този начин и така става красива формата. Никога не надавате на едно и също място. Т.е. на 5-ти ред сте надали на тази бримка, да речем четвърта,
на 6 ред пак в четвърта, защото ще се изкриви. Ще стане като шестоъгълник, тъй като там, където наддавате, просто става малко по-високо. За да можем да го изравним и да стане красиво, трябва да ги разменяме. Аз съм избрала, за да не пропусна и да не броя излишно, надавам в бримката, която е преди бримката, в която съм надала в предния ред. И сега тук плета 6 ред, а 7 ще го изплетем без да надаваме. Сега в края, като приключа 6 ред, ще ви покажа как започва лекичко да се изкривява самото платно. И ако продължим, може да си направите такъв експеримент, да надавате във всеки ред и ще видите как става вълнообразен края, т.е. не е равно, не е стабилно. И когато изплетете един ред, в случая 7 без надаване, краищата се прибират и става абсолютно равно. Ако ще правите малко по-голямо изделие, да речем подложка за сервиране, можете в 13 или 14 ред отново да изплетете един от тези двата реда, без да надавате. Също спомага, нали, да се запази хубавата форма. Да не става на вълни края. Ето тук сега в тази бримка ще надам, в тази бримка сега ще надам, защото в предния ред, на долния ред съм надала в следващата, за да избягна това натрупване, надаване на едно и също място, което, както казах, изкривява самото изделие. Ето тук отново надавам и последните две бримки от този ред. Както ви казах, проверявайте си дали отзад куката излиза пак от средата на бримката. Ето сега ще видите, показвам ви, че малко започва лекичко да се накъдря. Сега следващия ред ще бъде с цел да стегнем малко края и да се придаде хубава форма. Тоест тук няма да надаваме. Има много видеа за плетене на кръгчета, на кръгли дана. Просто аз ви показвам аз на какво обръщам внимание. Тези двете неща са важни. При първите, те са 3 неща, които са важни. При първите 1-2 реда не затягате много крайчето, не го издърпвате до край, защото става почти невъзможно да плетете. Оставате го по-хлабаво, изплетате си 2 или 3 реда, тогава издърпвате по средата конеца и затваряте хубаво кръгчето. Това да правите надавки на различни места. В случая аз, за да си спестя броене непрекъснато на бримките в даден ред, като видя, че наближава местото, където на предния ред съм надала, предната бримка си правя надаването на съответния ред. И това, че в 7 и след това 13 или 14 ред не правя надавки. Тези неща аз също съм ги научила от гледане на видеа в интернет. Но това са 3 неща, за които аз съблюдавам. По принцип обичам кръглите панерчета да ги плета, но кръглите дана не са ми от любимите. Точно заради тази трудност в началото при започване на първите няколко реда. Особено когато преждата е по-тънка, а тя моята не е от най-тънките. Нали? Има жени, които плетат, да речем, тези карета, които са с много тънки прежди, които са супер тънки. Плете се с кука, да речем, 1. И съвсем при тях нещата са още по-трудни. Но да. Така че това са няколко елемента, на които да обърнете внимание и абсолютно всяко едно нещо се изчиства и ставаш по-добър с него, когато го повтаряш много пъти. Не може от първия път да стане. Специално това трудна работа е. Трябва да свикне ръката, трябва да свикнеш просто самата височина на бримките, да правиш, да ги правиш еднакво високи,
Това също спомага за добрата форма. Защото сте ме питали много често, има жени, които ми пишат, как става да речем толкова правилна формата на дъното. Става просто с много плетене. Не може да стане само с гледане и с обяснение. То няма и кой знае какво да обясниш. Просто е опит и вече всеки да си намери неговия начин. Надявам се да съм ви била полезна, да можете нещо да научите за себе си от това видео. Споделих какви са моите трикове за плетене на кръг.